също е енергията на мисълта. Всяка, дори изглеждаща нереална мечта, ще се сбъдне, ако човекът, който иска изпълнение на желанието си, извърши прости и последователни действия в посока на тази мечта. Мечта, мисъл, действие трябва да има последователност и постоянство. Въображението изгражда материалния предмет в невидимо за нас пространство. Ние още не виждаме неговата материализация, но това съвсем не означава, че този предмет не съществува. Той вече е построен в мисленото пространство, а това е много по-важно, отколкото последвалата материализация. Сега е нужно да се осъзнае, че абсолютно всички житейски ситуации, включително и самия живот, първо се формират чрез мисълта. Ако мисълта ви е слабо развита или под въздействието на някакви причини не ви е дадено да използвате присъщата енергия и скорост, върху вашите житейски ситуации ще въздейства чужда мисъл на ваши близки, познати, общо приети постановки в обществото. Но във всички случаи вашите житейски ситуации се градят от начало от човешката мисъл. И вие сами сте си виновни, ако сте вързали и закрепостили собствената си мисъл, с което сте се подчинили на волята на друг човек. И вече от този друг или други хора ще зависят вашите неудачи или вашите успехи. В казаното по-горе можете да се убедите от множество житейски примери. Помислете, какво прави човек преди да стане известен артист. Разбира се, отначало мечтае за това, после мислено изгражда план за постигането на мечтите си и след това действа. Талант също може да се произведе с силата на мисълта. Могат да се приведат още много количество примери, които потвърждават неоспоримостта на това, че създаването на всички предмети, житейски ситуации и социални явления е предшествано от енергията на мисълта. С помощта на собствената си мисъл един човек може да повлияе на друг човек. За това говорят най-древните предания и притчи. Хората виждат винаги само тези, за които мислят. Винаги виждат образите на тези, в които вярват. Мечти творящи има всеки човек. Въпросът е в това към какво са насочени те и колко е силна мисълта и нейната енергия в живеещите на Земята днес. За да се сътворят нови или да се усъвършенства вече създадения свят, е нужно скоростта на мисълта на човека да съответства на скоростта на божествената мисъл. Да пренасочи и да подобри човешката мисъл може единствено мисълта на човека. С други думи, един човек, притежаващ по-висока скорост на мислене от другите и пожелал да подчини другите на себе си, може при определени обстоятелства да направи това. Мислите на много хора, сливайки се в едно, запълват пространството с енергия, с много силна, с небивала сила. Тази енергия материализира прекрасното бъдеще. Сега вече се случват отделни проявления на тази материализация. Когато Бог е сътворил Вселената, както Бог е сътворил Вселената, така и ние сътворяваме своето бъдеще. Довиждане за сега. Ще се чуем отново.